И сега виждаме как Изабела се опитва да стигне до сестра си, която е под легена. Какво става? Има ли нещо под легена? Може ли господин Кръстев да покаже? Ау, имало нещо под легена. Какво ли е то? Какво ли има там? Може лекичко да дигнете да видиме. Аха, тера! Тера бомболера. Изабела сега ще я закача. Хайде, тера! Ема ти така гониш, като посягаш към нея. Младата котка по-нетърпелива. Младата котка иска това, дето обикалят. Тера! Тера! Къде си, Теро? Аз всеки две. Ето така се разиграваме сутрин, понякога и вечер. Аха, дайте си ми играчката. Дайте я, лоси хора, дайте я. Мале. Сега да изляза и ще видите вие. Мале. Аз какво да правя с тази играчка сега? Мале. И сега виждате котешка костеница. Както казват по нашия край. Отиде ли перце?